Здравейте! Ние сме част от екипа на детска къща Пеперуда и днес ще си говорим за това какво развива музиката у децата и също така ще ви дадем няколко практични съвета вие какво можете да правите с вашите деца в къщи на тема музика. Преди да преминем към същината на темата, накратко ще ви разкажем малко повече за нас. В детската ни къща е място за децата, най-доброто място за децата, за нас поне, където децата, то е тип детска градина, където децата се учат и се развиват на свобода. Имаме огромен двор, в който децата имат възможност да се движат, да скачат, да бягат, да подскачат. И децата са близо до природата. Нашата детска градина се намира близо до град Варна, в село Неофит Рилски. И нашата философия е, че децата трябва да имат досег до природата, да се учат да се развиват на свобода и да се движат много. Използваме методите на Монтесори и Валдорф. Също така от 1 юни ни започва и лятната ни занималния, която ще е тук пак в детската ни къща, в огромния ни двор. Имаме въжен парк, батут, много съоръжения. Ще оставим долу информация. Лятната ни занималния ще е за деца между 6 и 11 годишна възраст. И също така има възможност, който иска да си празнува рождения ден на огромния ни двор с всичките ни съоръжения. Така че ще оставя всякакви контакти долу, за да може да се свържете с нас. Сега ще ви се представим с кратки 2-3 изречения. Аз съм психолог по образование с детско развитие направление и съм основател на детска къща Пеперуда. А това до мен е Ева, която е музикален педагог, музикален терапевт също така. И днес ще си говорим на тази тема. И направо се обръщам към теб, Ева, да обсъдим това всъщност какво предизвиква музиката като цяло в хората на първо място. Какво предизвиква в хората, зависи от музиката, нали, изцяло, но като цяло ние сме решили да интегрираме, така да заложим музиката като неизменна част от възпитанието и образованието тук в детска къща Пеперуда, защото тя може да е много ценен помощник в развиването на децата във всеки един аспект, както и чисто физически, може да подпомогне грубата моторика, финната моторика, работата с музикални инструменти, динамика, когато работим, нали, за тихо, силно, слабо, бързо, нали, за темпо. Едни такива абстрактни понятия да могат да бъдат преживени. Освен това, музиката, нали, работата с детски песнички, с вокални произведения подпомага развиването и обогатяването на пасивния и активния речник, т.е. децата трупат доста богат запас от думи, които в последствие вече, нали, обясняваме значенията и така трупат доста богат речник. Емоционално също подпомага развитието на децата. Това е начин, по който те да изследват, безопасен начин да изследват света на емоциите. Нали, в повечето песнички има различни истории. Ето както сега за Вълка и седемте козлета. Нали, там има положителен и отрицателен персонаж. Те могат да съпоставят, нали, двата образа, да се повдигне някаква дискусия, кой е добрия, кой е лошия. Така че музиката е полезна за цялостното развитие на децата и пак казваме, много щадящ начин за това те да бъдат провокирани, да се изразяват, да се движат. Така че да, препоръчително е всеки родител да включва някакъв вид занимание с музика в работата си със своето дете. Да. Поне при нас музиката е неизменна част от ежедневието на децата. Нещо, което наистина и на нас ни помага, както и на децата. Със сигурност музиката е нещо, което според мен трябва да присъства в живота на децата, но и като цяло в живота на възрастните, защото аз вече придобих един навик, в който почти всяка вечер си пускам класическа музика, така се успокоявам и така заспивам. Той дори обади с моето дете да не свикна и вече си имаме някакъв такъв ритуал, който си пускаме класическа музика всяка вечер. Ами добре, понеже ние тук в детската ни къща провеждаме веднъж в седмицата част музика и нека да разкажем на хората, които ни гледат, какво прави в часа по
музика, по какъв начин се случват нещата. Така че давам думата отново на теб. Значи, нашия част по музика всеки път, въпреки че е изключително разнообразен, така и си има някаква ясна структура, която следваме. Някои неща са малко в така приличат на ритуали, което за децата е много интересно и всъщност започваме с това тайния знак, който е с всеки да се заяви, да се сложи ръчичката, нали, после всички и вдигаме ръце нагоре. Това е много важно, защото избрала съм един прост вокал, една буква. Но е много важно, защото така ти се заявяваш. Ти по някакъв начин даваш знак, аз съм тук и съм част от тази група. Тоест, това примерно е за мен много полезен подход за социализация, комуникация. Ето когато имаме пък деца, които са в период на адаптация, за тях това освен че е забавно, нали, те без да усещат всъщност се вписват в тази група и стават част от колектива. И всички заедно имат общ глас, който нали, хем всеки има индивидуалност, хем имат нещо общо. Така че това е първото нещо, което правя. После преминаваме към песен поздрав, която също там много държа на това да поздравя децата поименно. Тоест, те са част, всеки един е част от тази група, но всеки един от тях е индивидуалност. Това, на което ние всъщност тук много държим, нали, да се обръща внимание на индивидуалните интереси, на индивидуалните възможности, да се движим в ритъма и темпото на всяко едно дете. Така че това е момента, в който нали, аз съм тук и обръщам внимание на всеки един от децата, на всяко едно от децата и ги поздравявам персонално. Оттам нататък задължително включвам някаква музика за двигателна активност, защото музиката гледам да правя 40-50 минути, според пак зависи много от тяхното внимание, концентрация. Има дни и дни, когато е възможно, нали, гледам и повече време нали, да работя музикално, но редувам такива дейности, които са децата са позиционирани с статични, с такива, които са активни и се движим. Нали, активностите, които се движим, всъщност там работим за група моторика, за ритъм на движение, за саморегулация на поведението, примерно музики, които се движим и трябва да спрем. Дали децата са способни на това да контролират собствените си емоции, цялата превъзбудна, да спреш, да замръзнеш на място за известно време. Също така, както казах, работим много вокални песнички, подготвям детски нали, песнички с артикулационни гимнастики, дихателни, доста разнообразно, както казах и всеки път. И приключваме отново с ритуал, с пак тайния ни поздрав, с песен за довиждане. И така, гледам да включвам задължително поне едно инструментално произведение, като там вече излиза някаква дискусия, вие какво чухте, какво изпитахте. Тук си говорим нали, за това как всеки може да види различни образи, да си представи различно нещо, а също време сме слушали една и съща музика, което е много полезно за децата да се научат, че да, за въображението и да се научат, че всеки може да има различно мнение и това е напълно нормално, как да се аргументират и така нататък. Много готино. Аз бих искала да добавя, понеже съм стала свидетел, понеже работите и за изговарянето на някоя друга буква от азбуката и съм виждала, че учите да изговаряте буквата Л, както и буквата Р, мисля, че. Ако може да разкажеш малко повече за това. Всъщност аз казах, че това включва нали, артикулационни упражнения някакви. Предимно да става въпрос за активиране на мускулите тук около устата, някакви, примерно да дават целувка напред, нали, звука. Също с езика на тях има много забавно. Ето, днес имахме такава ситуация, нали, език нагоре, език надолу, наляво, надясно и да си проведем един разговор без думи, само като използват езика и това звучи като и тях е изключително забавно, но в същото време се учат и това да се заслушват в интонацията. Кога изречението е съобщително, кога е въпросително, нали, не на всяка възраст това може да бъде осъзнато, но нали, като послание, после ги питам сега въпросите се дадах, или ти казах нещо, скарах ли ти се, или нещо хубаво ли ти казах. Така че да, се обръщам внимание. За артикулационната гимнастика е изключително важно, както казах, нали, движението на езика, дишането, активирането на мускулите на лицето и така. Това е много полезно, особено за деца, които не могат да изговарят определени звуци, така че е много полезно и е много интересно дори и така да наблюдавам отстрани. Аз съм виждала също така да правиш оркестър с децата, те да ползват различни музикални инструменти. Много интересно да споделиш и за тази дейност. Тази дейност е доста любопитна, защото всеки има някаква роля в оркестъра и всъщност за да се получи съзвучие, за да звучи добре всичко, всеки трябва да открие собствената си красота и да се изяви без да пречи обаче на другите, т.е. нали, да има хармония между всички участници. Отделно тази дейност позволява и на всяко дете да влезе в ролята на диригент, всяко дете да бъде водач, да показва, да видят колко е трудно, всъщност, защото всички те нали, искат да са първи, да са лидери понякога, не осъзнават, че това си имат така и е изключително трудно и отговорно. Използват различни инструменти, както казах, това е изключително полезно и за грубата моторика, и за това да се изразиш, но и да се съобразяваш с другите. Така че да са в едно темпо, да са в една динамика, да звучат. Да, всеки да си има своята красота, да не пречи, да не заглушава другите. Между другото, от психологическа гледна точка е много интересно избора на инструмент. Но така няма да изпадам в подробности. Например, ритмичните инструменти, те са хора обикновено, които са лидери, които искат да водят парада, както се казва. Да, много интересно това, което каза. В уроците по музика се случват и много други интересни неща, но тях ще ги оставим само за децата в групата. Много ми се иска да дадем някакви насоки, някакви практични, то не съвети, но насоки към родителите, които все още децата им са в къщи и те се занимават с децата. Те по какъв начин могат да включат в
музиката в ежедневието на техните деца? Музиката може да бъде включен на по много разнообразни начини, стига да си достатъчно креативен и да имаш желанието да обръщаш толкова внимание на детето си. Ам, Първият ми съвет е, нали, когато работите с музика, тя да не е от някакви екранни устройства, т.е. вниманието на децата да не се привлича от телефон или от телевизор, само звука да, нали, примерно от колонка или нещо Да. подобно. Това е първото ми така, първата препоръка. Другото, което, както ти каза, че сте си изградили в къщи някакъв ритуал, нали, преди лягане или нещо такова, това изключително много радва и успокоява децата. Моето време, в което аз и мама правим нещо подобно, нали, това е много полезно за отношенията на детето с родителя. Най-малкото музиката подпомага отделянето на допамин, което е хормона на щастието. В същото време ние сме с любимите си хора, забавляваме се, чувстваме се добре. Със сигурност всяко едно дете и всеки един човек, не само децата, се чувстват много удовлетворени от това да се свържат чрез музиката с любимите си хора. Така че препоръчително, силно препоръчвам да включите такъв вид дейности в ежедневието си. Може да си правите също оркестър от легени, тенджери, цигани, ако така имате търпеливи съседи, или от рула от кухненска хартия, туалетна хартия, всякакъв тип, нали, такива. А с тях какво може да се направи? Може, те се слагат на устата и ту-ту-ру-ту-ту, нали, такъв тип оркестър. Също танцуване, такива столчета, музикално столче, примерно цялото семейство да се съберете и да сложите един стол по-малко от броя на хората, нали, всички да танцуват докато музиката спре. Може да съчините песничка. Това пък е много лично също и носи така голямо удовлетворение. Някакъв прост, лесно запомнящ се рефрен, думички, но това носи наистина много голямо удовлетворение на едно дете. Това е моята песен, на моето семейство, която аз сътворих, измислих. Децата се чувстват като творци и създатели, което е наистина много благоприятно за тяхното развитие. Да, добре. Аз се сещам за пример с моето дете, понеже той там има някакви музикални инструменти, нали, барабани, маракаси и наистина си правим оркестър и на него му е много забавно, че ние нещо правим заедно. Добре, каква музика или какви песнички да подберат родителите? Нали? Има ли някакъв закон, че дадена песничка не е добра за децата, а пък други са добри? Нали, то е ясно, че музиката, в която има вулгарни неща се пеят, например, не е добре за децата, но има ли някакви други общо приети правила, кои песни, коя музика е добра за децата и коя не е? Музиката всъщност и възпитава. И ние много лесно можем да забележим, че всеки един жанр музика всъщност се свързва с определен тип хора, горе-долу, нали, въпреки че не е така, не можем да бъдем радикални в това твърдение, че всеки, който слуша еди си каква музика, еди си какъв, но пак казвам, музиката възпитава, така че аз лично силно предпочитам класическата музика или просто инструменталната. Може да не е класическа точно, а да е инструментална, защото там посланието всеки сам го влага. Нали, не насочваш към конкретно нещо. В същото време можеш да изследваш много различни състояния, емоции. Така че лично аз предпочитам да работя с инструментална музика. Няма лоша или хубава музика. Според мен просто трябва да се избягват, както ти каза,
песни, в които се използват цинизми, вулгарни думи и така нататък, защото знаем, че на децата много лесно им залепват такива песни. Както, нали, Васко Жабата стана изключително голям хит сред учениците. Така че, да, не мога да кажа слушайте това или не дейте да слушайте това. Всичко, което сметнете, че е подходящо, развиващо, нали, всеки родител предварително по някакъв начин предполагам, нали, че прослушва все пак нещо. Не пускаш нещо, което просто си го намерил някъде. Въпреки, че има и такива моменти, но в момента, в който чуеш, че нещо не е наред, спираш. Да. Добре. Ами, добре. Горе-долу, така накратко описахме какво правим тук, ползите от музиката в развитието на децата. Искаш ли нещо друго, което искаш да добавим, да кажеш на родителите или на учителите, които ни гледат? Ако не, мога да закрия. Бяхме достатъчно изчерпателни по темата. Ако на някой му е любопитно и иска да разбере повече, ще се радваме да се срещнем тук в детска къща Пеперуда, така че заповядайте. Ако също така ви е била интересна темата и имате други допълнителни въпроси, пишете долу в коментарите, задавайте си въпросите, ще отговорим на тях. И също така, разбира се, ако имате интерес към детската ни къща, ако вашата идея за това как да се отглеждат и възпитават и обгрижват децата съвпада с нашата философия, ще се радваме да се срещнем, така че можете да се свържете с нас. Ще се радваме да се абонирате, да дадете палец нагоре и също в коментарите можете да напишете каква да ни е следващата тема и до скоро. Чао! Прекрасен ден, радвам се да те видя, хайде потанцувай с мен. На, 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 на.